Часът е 5:10 и ние започваме нашето приключение и тръгваме към Истанбул, където ще паркираме и оттам си хващаме самолета и отиваме къде? Летим до Куала Лумпур първо, беби. И после? И после трябва да вземем едно самолетче до Ден Пасар. Отиваме в Бали. Нямаме търпение, защото не свитва. Минаваме Босфора, беби. В Истанбул 5 часа преди полета. Шефчо е паркиран. И какво си пиваме? Лимонадка, kodето си взява и сладте. Ми можеш да покажеш. Ето, ще направя тейст тест. Топ! Намираме се на премиум лаунча на летището в Истанбул и го открихме преди 10 минути, да седим тук 3 часа. Защото някой се сети доста късно, че има Двамата карта. ли го открихме, беби? Заедно го открихме. Добре да ти го откри, но... Да. Никодето каза, че нямало тоалетна. И аз дойдох и казах, абе аз май имам достъп до този лаунч. Имам ли за едно гостенче? Казаха, давай. Ето, заповядайте. Дай ми само да покажа малко гледка. Да покажи малко гледката. Ето така. Не е лоша. Харесва ли ти принцески? Да, много е хубаво. Не трябваше да даваме 4 евро за кола. Защото има безплатно. Нищо. Има 4 пропуска годишно и ще ги използваме. Така ли? Да. Добре, супер. Куала Лумпур. Настанили сме се вече в самолета. Представете как си, бейби? Добре, се на мен ми е доста широко, аз мога да се събера още доста неща, тук съм си направила и съм си направила малко барикада, да може да си пополегна. Хапването как изглежда? Хапването изглежда много добре на менюто, ще видим като дойде, не сме си го поръчвали предварително, ще видим какво е тук. И се надявам да има нудли с кариди. А на мен ти помрънка ли ми, че съм букнал AirAsia? Помрънках ти. Помрънка ли ми? Доста ти помрънка. Ма те нямат телевизорчета. Не са няма телевизия. Нищо, ние сме си взели iPad-чо, да си гледаме сериали, изтеглила съм сериали и филми, така че сме подготвени за тези 8 часа. 10 часа, беби. 10 часа. Защо сме ще са? Полета ни закъснява с 6 часа и 50 минути и седим в самолета. И най-накрая, сега тръгваме да излитаме. В 7:10 трябваше да сме слетели в 5:20. И аз изстрелях слушалките. Предния човек и се мъчих. Не знам колко време си ги взема. И накрая просто го помолихме да ни ги подадат. Това е първият полет, дече ръкопляскам, като излетиме. Да не си посмял. Да, и излетаме. Най-накрая ни дойде яденето. След 10 часа. 2 часа и нещо сме чакали да ни го донесат. Доста бавно. И сега ще правим тейст тест. Малко умрях на глад. Я си покажи, беби, как ти изглежда ми. Малко ми пари моя ми. Да, но си взех колечка и съм щастлива. Добро утро. Събудихме се. Остава ни около половин час, докато кацнем. Колко време спа? Какво, зайче? Колко време спинка? Не знам. Няколко часа. Котето спае тук на прозореца. Да, ми изтрупнаха краката и малко ме болят, обаче само да покажа клетката, която имаме. Много е хубаво. И още малко сме в Куала Лумпур и ще се включим от там. Часът е не знам колко. И аз не знам. И Току-що научихме, че 2 часа, дето излетяхме с закъснение с тях, не само, че не сме ги наваксали, ми то успял да закъсне и още 30 минути някъде по пътя. Пък не сме спирали никъде, нали? нямам спомен да сме спирали някъде. Да. И съответно си изпускаме connection.
флайта. Казаха ни, че ще кацаме в 10:50, а нашия connection беше в 10:45. Да, излита в 10:45. Нещо такова. И сега като кацнеме, ще си търсиме как да се докопаме до Бали по най-бързия и надявам се И не безболезнен начин. Да. Ще видиме. Надявам се, те мисля, че тук си летят от Куала Лумпур до Бали, като ние как сме си от София до Перник, ама надявам се. Дано. Сега ще кацнем и ще видим какво ще стане. Но така е, с пътешествията ще се оправим във всеки случай. Да. Включваме се. Тичахме, много бързахме и го хвана. В смисъл, чакаме да ни върнат, но го хванахме. Нещо да добавиш. Не те чувам, защото съм със слушалка, ама го хванахме. Да, щастлива съм. Малко сме потичали. Много. Котето щеше да припадне на едно място по трасето. Щеше да ми стане с 40 кг по-тежък багаж. Щеше за малко, но we made it. We are almost there. Включваме сега да разкажем историята на нашия дълъг 10-11 часов полет. 13. Мега много. Защото я кажи твоята теория. Когато един самолет закъснява, дали би си наваксал времето? Аз по принцип като закъснявам и натискам педала и карам малко по-бързо. И му казвам на кодото, виж, закъсняли сме с 2 часа да излетиме. Обаче то е 10 часов полет, за да, примерно вместо с 100 трябва да кара с 120 и ще стигнем на време. Ние докато стигнем то без закъснява още половин час. Не знам какво е правил, откъде е минал. Аз защото спах, не знам като сме спяли, да не сме спряли на бензиностанция, не знам. Не сме. И аз се събуждам и смятам часовете. Аз знам, че не съм добра по математика, ма смятам и нещо не ми излиза. И викам, маля, ние ще си изпуснем коннекшена, защото полета ни, разликата е точно 2 часа и половина. И ние закъсняваме с 2 часа и половина. И те пита стюардите в колко ще касам, те казват 10:55 на сбординг. Полета е 10:45. И да, и ние вече се бяхме премирили. Бяхме такова, прегръщаме се, ще си купиме друг полет, ще видиме лодка, нещо, беби, аз ще навигирам това, онова. Бяхме се примирили. Обаче котото гледа, че на бординг паса реално е в 11:25 и след това па се включи пилота и каза... Ще кацнем 10:55. Не, в 10:30 ли каза? И после каза, we are gonna land in 10:30. И ние викаме, окей, 50-50, давай ще го гониме. И почнахме да тичаме. Много да тичаме на летището, прежаднях. Ще умра, да. Щеше да прекапе котето, ще да ходя с 3 извънгабаритни багажи. И само дето мерихме багажите ни да са точни, защото никой нищо не ни мереше. Мани, а първото табло, като стигнахме до него? Първото табло пише, че полета ни е дилейт за 17:25. За един и нещо. Не беше 17. Не, 1:45. Да. И аз гледам, викам, спокойно, успокоихме се, почнахме да дишаме такова. Преди това минаваме там, минаваме индийци, ние трябва да стигнем за полета. И гледаме 1:45 е отложен, по-спокойно вече и аз гледам полета, той полета се казва QMN, не знам си какво е нашия АК-376. Викам, маре, това не е нашия полет. Къде е нашия полет? Не бе, нашия полет се излита след 25 минути. И тичахме и го хванахме и сега съм в самолета и съм щастлива и след 3 часа ще бъдем в Бали. Тичаме през летището, такива не може да си поеме въздух и една жена вика, само да ви питам, къде да отида на Ел тако? Викам, ти ще говориш с мене ли точно питаш? Вика, натам си. Така да тя да си хване полета, но ще се видим в Бали. Успяхме да сме на време с абсолютно всичко. Не си бяхме взели визи предварително и трябваше да си направим визи на Arrival, които бяха скромните 30 евро на човек. И се опитахме да избегнем цялата опашка на паспортния контрол. Прекрасни гейтове. Те са наредили около 200 гейта. Като в нормалните държави. Да, и никой не минава на тях. И ние защо отиваме, давам си паспорта, въобще не ни отваряше. И един чистач ни вика, тук трябва и този QR код да сканирате. Трябва да попълните тази декларация да ви излезе този QR код и тогава ще минете.
И минахме и после обикаляхме да търсим изхода и се оказваме на още по-голяма опашка. Да, кажи, красиво ли е тук, бе? Много е красиво, уникално е. И на тази по-голяма опашка за някакъв късмет най-вдясно отвориха ново гише. И минахме много бързо този QR код. Се загубихме като търсихме таксито. Нападнаха ни едно ято продавачи на такси. Буквално бяхме обградени от всичките страни, аз не знаех какво се случва. И гледам такова оплашено, защото не знам, ти не можеш да мръднеш, те ходят заедно с тебе. Да, обаче разгонихме ги и си намерихме къде ни е дроп-оф поинта за наше такси. И между другото бяхме там точно на време. Имаме проблем с интернет. Още интернета, дето съм взел, не мога да го подкарам. Надявам се, като отида в хотела на Wi-Fi да го оправя, ако не ще вземем друг. Но дразнещо, аз мислех, че съм се подготвил за това и тук сега сме като в каменната епоха. От уста на уста получаваме информация. Да, ето да видите малко кадри. Тук натисни. Как си, бейби? Пастет с криспи райс, така че може да започваш. Забравих да добавя, че отгоре има подръсен лук, който 10 от 10. Значи май си заслужава и аз да пробвам. Сега ще видим. Какво правиш? Виж какво слушаш, нагоре има цените на змията, на различните чинийки имат различни цветове и си взимаш какво ти харесва и накрая по цветовете на чинийките ти казват сметката. Така, и какво ще си избереш ти? Без да чупиш, моля. Аз мисля, че не мога ги пусна те да се има покрай мен. Така, взимай го и ей това зеленото също. Слушай, заповядай, принцески. Благодаря.